Хареса ли ви матч? Добър мач за ЦСКА. Мятам, че и добро настроение създадаха на феновете. Един добър резултат за нашето първенство. Важното е за бъдеще да играят по-добре. Конкуренцията е добра в футбола. И това е. А днес ви хареса играта, че казвате по-добре да играят? Доста силно се представите. Казваше добре играта. Следващите матчи да очакваме също. Конкуренцията е добре. И в първенството, така ли? Има време да първенството. Знаете, втори кръг. Да, за мен беше по-особена, тъй като само на преди седмица бях в Пловдив, говоря на Пловдив и сега съответно излизайки с нещата, трябва да победя. Ти не да покажеш, че съм направил стъпка напред. Ти очакваш ли твоите бивши съотборници да изглеждат толкова зле на българска армия? Не мисля, че се изглежда толкова зле. Да си ги там и те чакам на другия ход веднага. Базил намали малко ефективността в нападение. Там мисля, че отбора на Локомотив изглеждаше малко по-слабо в атака. И аз също добър приятел Здравко Лазаров. От него научих, че в ЦСКА сега успя да го опази. Да, от него научих. Надявам се, че успях да го опазя, доколкото можах. Се надявам, че го